Постоянна работа с много висока заплата, голямо богатство, подобрени взаимоотношения и повече късмет ще дойде при вас в рамките на няколко дни, след като използвате това аудио и запазите това видео. Кликнете върху сърцето и знака плюс на моята снимка, за да привлечете късмет този месец. Няма какво да губите. Това е възможност да привлечете пари, които ще променят живота ви завинаги. Имате 5 минути. Петък ще бъде най-добрият ви ден. Използвайте този звук, за да кажете желанията си. Можете да направите това лично. Напишете «да» в коментарите, за да потвърдите. Ако гледате това, следващите ви 2 месеца ще бъдат изпълнени с благословии, позитивизъм и добри новини. Потвърдете «да». Не сте пропуснали това съобщение и кармата е истинска. Преживели сте много и сега сте на прага на нов, прекрасен период от живота си. След 30 минути някой ще ви се обади и ще поиска да бъде с вас. Ще получите чудо, което ще реши всичките ви финансови проблеми. Сега парите ще текат от всички страни. Каквото и да поискате, ще се сбъдне. Благоденствието идва в живота ви. Доказателство, че това видео е за вас. Когато натиснете зеления бутон, първият човек, който ще се появи, ще бъде някой от вашето семейство. Сега е вашето време да блеснете. Това е знак. Въведете «да», за да потвърдите. Нека Вселената ви благослови. За да получите безплатна помощ, моля, посетете личната ми страница.